изключително добри хора. Устрещат ни, имат комшийка, тя им носи кокошки, яйца и защо. Много добри хора. Минали, постоянно си говорихме тук, здравей, здрасти, как си, що си и така нататък. Беха много възпитани хора. Много са добри майката и бащата. А сине им има ли са някакви проблеми, разбрах? Да, от майката знам, че много ги е тормозил. Тя каза, че някакви дела 3-4 години са водят. Сина им, като речете, трябва да го вземе това место. Почна да води едно дело, второ, трето. И деца вика, за вчера те го спечелиха. Той им тегли куршума, той, само той, защото беше амбициран за местото. Не можа да дочака майка му, баща му да умрат и да го вземе сигариши. Снаха имеш виновна за всичко, тя го подклаждаше мъжа си. Не, той един път е бил в полицията, бека го изгонили, после сега къде работи. Майче пак е в полицията. Това трябва да изпадне очи в някакъв делириум, за да стане това нещо. Ще са потули, моето момче. Аз така мисля, че ще са потули.